Здравейте! Ние сме ваши приятели. Говорим едновременно, защото от малки работим заедно и така сме се сработили, че мислим и говорим като един. Влюбихме се в един и същи ден, в един и същи миг. Оженихме се за сестри близначки. Направили сме много килими, но най-хубавия изтъкахме тази нощ за вас. Красив килим. Летящ килим. Летящ? А как се управлява? Лесно. Ъгълът за издигане, на него изтъкано слънцето. Ъгълът за спускане, на него изтъкана земята. Ъгълът за ускорение, на него изтъкана лясовица. Ъгълът за пикиране, на него изтъкан дракон. Повдигнете ли го, килимът рязко полита надолу към главата на врага. Там сме изтъкани чаша вино и закуска за пиве след победата. Не, не, не казвайте благодаря. Цяла нощ сме го ковали. Люспите да пробуде. Не, не казвайте благодаря. Вземете тази шапка, но пред нас не я мерете. Това е шапка невидимка. Нахлупите ли я ще изчезнете и няма да узнаем отива ли ви или не. Няма да понесем това. Не, няма да го понесем. Не, не казвайте благодаря. Още праделите ни ви чакаха, а ето ние ви дочакахме. Убийте го и ни върнете свободата.